разказахте за случая на 15-годишна жена, която е имала, която е била малтретирана от своя партньор. Нали така казахте? И казахте как в този случай, видите ли, нейният казус не попадал в юрисдикцията на закона за домашно насилие. Това е педофилия. Когато имаш сексуални отношения с 15-годишно лице, без значение от пола, това е педофилия, госпожо Константинова. Как ни ви е срам? Педофилия се нарича. Какво търсите в закона за домашно насилие? Чувате ли се въобще какво говорите? Искате закона за домашно насилие да урегулира нещо, което е урегулирано прекрасно от наказателния кодекс. Припомням ви, че благодарение на Възраждане вече наказанията за педофилите са увеличени, макар че вашата парламентарна група не беше много съгласна с това. И сега разбирам защо не е била съгласна. Защото според вас явно педофилите трябва да се наказват според закона за домашното насилие. Срам за вас. И поне следващия път, когато някой ви напише това, което ви е написал, поне си го прочетете преди това.